студ и вятър и днес. Но какво ще е времето през новата седмица, ще ни каже сега Стаси Цалова. Стаси, добро утро! Добро утро! Да започнали с добрата новина, че през втората половина на новата седмица ще има затопляне, но тогава температурите плавно ще продължат да се понижават. Студено е и тази сутрин. Разбира се, най-ниски са температурите в планините. Минус 17 градуса е сега на Мусала. В ниската част на България температурите са от минус 2 до плюс 3 градуса, но подухва един неприятен ветрец от север-северо-запад, който днес ще бъде много по-слаб от вчерашния, но все пак така ще засилва усещането за студ, така че днес се обличайте доста топло. Искам да ви покажа обаче едно място, където въпреки снега и леда, сега е направо горещо. Мястото се намира в Колорадо, Съединените щати. Там тече много оспорвана надпревара по отношение на снежните фигури. Може да видите колко са интересни. Шампионата ще продължи до края на месеца. Днешният ден в България ще бъде студен. Максималните температури ще бъдат между 2 и 7 градуса. Облачността ще бъде значителна. Отново, макар и на малко места, ще има превалявания, най-вече от сняг. Вятърът ще отслабне, но особено в източните и в планинските райони все още ще се усеща. В планините направо ще бъде силен. В началото на новата седмица ще остане студено, все още в източните райони най-вече ще бъде ветровито, ще има и макар и малко места с превалявания от сняг. И идваме до дългоочакваната втора половина на новата седмица, когато температурите рязко ще се повишат. Това е за сега от мен. Хубав ден в компанията на Бестея и Митю. Благодарим ти, Стаси. Прехвърляме се ние тук обратно в студиото, защото